периода 7-11 и 15-18 април в София се провеждат две от общо три световни купи за мъже и жени по модерен петобой. За първи път в историята на този спорт в една държава е домакин на две световни купи, които са и квалификации за Олимпийските игри в Токио. Добро утро, казвам на Клаус Шорман, президент на Международната федерация по модерен петобой, както и на Андрей Кузманов, президент на Българската федерация. Добро утро, господа! Господин Шорман, добре дошъл първо в България. Какви са вашите впечатления от сега провеждащата се световна купа в България? Първо искам да кажа, че България и конкретно София, както и Националната федерация под ръководството на моя колега и приятел Андрей Кузманов, е една от най-важните колони за организацията на състезанието във всички възрастови групи. И сега се намираме в много специален момент с две състезания от Световната купа за подготовката на Олимпийските игри в Токио. Това са изключително важни състезания за всички държави, които участват. И всички държави са изпратили най-добри атлети. Миналата седмица се проведе първата световна купа, а сега се провежда тази, сега се провежда втората. След това предстои финалите на световната купа, така че за мен това е едно много важно посещение, за да споделя с моите впечатленията си от представянето на всички атлети. Антони Груев, нашия колега, ни помага с превода, забравих да представя. Как се отрази пандемията COVID-19 на цялостния световен мащаб на модерния петобой? Мисля, че не трябва да говорим само за модерния петобой, а за целия спорт по света. Всеки спорт и цялата спортна общност по света беше за и то драстично. Нито защо сме повече благодарни на Националната федерация, че никога не спря да ни подкрепя, че постоянно запази своята мотивация. Атлетите продължиха да тренират, така че сме фокусирани върху изпълнението на мечтата, да изпълним мечтата си да участваме в Токио, да се, както и всички останали спортове, и ние бяхме много сериозно засегнати, но получихме много голяма подкрепа от нашите спонсори и от Международната федерация по модерен петобой, така че нямахме финансови проблеми, но беше важно да подкрепяме и националните федерации, за да могат те да осигуряват най-добри условия за подготовка на състезателите. Преди дни разбирам, че сте имал среща с принц Алберт, почетен председател на Световната федерация. Любопитно, аристократична осанка. Ореол. С принц Алберт сме лични приятели от една 30 години, от 1996. Той е наш почетен президент и под моето ръководство. Аз съм президент на федерацията от 28 години. И тогава решихме, през 96-та решихме, че федерацията ще бъде поместна в Монако, а с него обсъждахме следващата олимпиада през 2024-та, обсъждахме вакцинациите, какво трябва да направим с спортистите, така че има много въпроси, които обсъждахме, и то е, освен, има много въпроси, които трябва да обсъждам, така са свързани с спорта и дори с околната среда. Така че бих казал, че проведохме една много ползотворна дискусия и сме много щастливи, че той е наш почетен президент, защото ни оказва огромна подкрепа. Въпрос към Андрей Кузманов, председател на Българската федерация. Как се правят две едновременни купи? Колко души събират тези два форума? Как се справяте? Ако ви кажа, че се правят лесно, не е така. Много трудно се правят, особено в тези условия, които е подложен целият свят с тази пандемична обстановка. Много трудно се правят. Другото, което е много важно за тези две купи, е, че са квалификации за Олимпийските игри.
Тук се придобиват квоти за участие на Олимпийските игри и поради тази причина нямаме право на никаква грешка. По организацията, по провеждането, по съди, като вземете обекти, коне, горе на Националната спортна академия имаме 40 коня елитни, които участват в това състезание. Отделно сме построили стрелбище, паркур за езда, трасе за бягане. Сложно положението, още повече с COVID-а се осложнява многократно, понеже трябва да пазиме спортистите, трябва да пазиме треньорите. Максимално се стараем да дезинфекцираме. Всички състезатели минават през тунели, за да влезат на спортния обект. С маски е задължително. Съдии, всичко е при най-строги мерки за опазване здравето на състезателите и треньорите. Всички участници в състезанието. Това, предполагам, оскъпява доста самото провеждане на такъв форум. Как се справяте? Трудно. Трудно се справяме. Наистина, организацията на такъв форум при тези условия може би е с 30-40% по-скъпа. Ако говорим чисто финансово, тук искам да вметна и да изкажа една особено голяма благодарност. Може би трудно бихме се справили последните години без помощта на Софийска община в лицето на госпожа Фандъкова, кмета на София. Логистично, чисто човешка помощ и финансова до толкова, доколкото ползваме някои тяхни неща, за които нямаме материални отговорности. В смисъл, средства не даваме. Как пристигнаха толкова много спортисти? Всъщност, нека да кажем колко човека са ангажира самия форум. В момента имаме също един, може да се каже така, рекорд неофициален на участници на държави на такъв форум. 41 нации, като на един момент можеше да бъдете 42, но просто обстановката с полети, с COVID-а, някой ги задържа. Това е абсолютен рекорд в историята на модерния петобой за такъв форум състезание. Говорим за световни купи. Около 100 мъже и 100 жени се състезават в отделните полове. Отделно има към тях, знаете, придружаващи лица, треньори, физиотерапевти, официални лица и така нататък. Некъде имаме едно настаняване на хора около 450-460 човека. Никак не е малко това за организация. Не, не. Наистина и още повече в пандемия толкова много хора. Просто е и да ги опазиме тези хора, защото и транспорт има непрекъснато. Ние направихме един прецедент в организирането на състезания. Например, така направихме, че да могат да излизат от хотела само за две от дисциплините. За плуването и за бягането и яздата. Просто фехтовката оставихме, наехме зала в хотела голяма, за да може състезателите да не излизат от хотела. Да ограничим максимално достъпа до околната среда, понеже състезанието по принцип е без зрители, но въпреки всичко това са хората и не можеш да ги затвориш и да ги оставиш клетка. Нека да разкажем обаче сега малко повече за хората, които не познават дисциплините на модерния петобой и да популяризираме, като разкажете историята. Откъде започва всичко? Как се обособява като модерен петобой? Вижте, историята на модерния петобой започва от Древна Елада и започва той е създаден като спорт, в съвсем друг вид, не както сегашния, но пак са петте дисциплини. Легендата е следната. Между царствата в Древна Елада се водят войни. И едно от царствата почва да губи войната и изпраща един офицер да повика помощ. Този офицер по време на пътуването си, за да извика от друго царство помощ, язди кон, стреля с лък, преплува една река, бие се с меча и бяга. И благодарение на това, че ги е направил тези петте неща и то перфектно, стига, взима помощ и по този начин царството побеждава. И в Древна Елада петобой е бил включен в Олимпийските игри, древните Олимпийски игри. И
победител в модерния петобой на Олимпийските игри е бил победител на, на цялата Олимпиада. Бил е шампион до шампион. И в съвременния живот, в съвременните Олимпийски игри, те са създадени, както вие сами знаете, от барон Пьер де Кубертен, който е петобоец. Бил е състезател по модерен петобой. И те за съвременните Олимпийски игри веднага са залегнали и залегнали модерния петобой, който и до ден днешен е в олимпийското движение и то много добре стои. Ето преди малко задавахте въпрос на господин Шорман, той ви каза какви личности членуват. Нали? Примерно доктор Шорман е в председател на нашата федерация, принц Алберт почетен председател, патрон е крал Константин, първи вайс-президент на Международната федерация Хуан Антонио Самарач Джуниор, който е вайс-президент на господин Бах на Международния олимпийски комитет. Просто оттатък Кюстендил, така ако мога да се изразя жаргонно, модерният петобой много сериозно седи в олимпийското движение. За съжаление в България не е толкова добре познат. Това ще го попитам, имаме ли традиции? По принцип имаме традиции. Преди две години чествахме 65 години от създаване на Българска федерация по модерен петобой. 19-та година чествахме 65 години от създаване на Българска федерация по модерен петобой. Имаме традиции, имаме и напоследък добри резултати. 19-та година на нашата състезателка Сгурова в по-ниска възраст, не в при мъже и жени, стана европейска и световна шампионка. Предната година нашите момчета взеха бронзов медал при мъжете. Имаме и успехи, имаме и традиции. И да се надяваме, че модерният петобой ще се развива по този начин за напред. В коя от дисциплините така имаме лидери? Коя от дисциплините ни е най-силна? Вижте, петобой е комплексен спорт. Тук една дисциплина да пропуснеш и оставаш много далече от медалите. А коя трябва да бъде основата за един спортист, който да започне, да има шанс да бъде по принцип няма някаква рецепта за да се започва с децата. Но принципно избираме, примерно, от плуването, защото плуването трудно, друга среда е, трудно да се научиш. И оттам се почва, нали, плуване, бягане, после се включва стрелбата, после се включва фехтовката и накрая ездата. Той така е методологията на тренировки на модерния петобой. А и възрастово, във всяка една възраст се включва по един, степ-бай-степ се включва по един от спортовете. Господин Шорман, да ви попитам за вашето мнение за нашата федерация. Вашата федерация по модерен петобой има дълги традиции. Това не е нещо, което е създадено през последните 10 или 20 години. Когато аз бях спортист, вече се състезавах през 68 година в Варна. Както с много други федерации, това беше спорт, организиран от военните, но когато аз станах президент на федерацията, го отворих и за академичния свят. Така че сега 80% от спортистите са част от академичния свят. Така че сега отворихме състезанията за всякакви възрастови групи и всякакви академични среди. Вече се работи от много по-малка възраст с атлетите. Така че пак казвам, че Българската федерация е толкова добър партньор за нас. Освен тук вече се провеждат и състезания, световни и европейски състезания в различни възрастови групи. Така че това подчертава колко е добра тази федерация и колко е силно партньорството с Международната федерация. Така че изказвам нашите благодарности към Българската федерация. Но познавам господин Кузманов и спомням си, че той състезаваше в Милан през 67 година, така че го познавам още от когато беше спортист, когато беше много млад и той като бивш атлет знае какво е необходимо за нашата федерация от някой, който би идвал от друга сфера. Така че федерацията по модерен петобой в България е в добри ръце, то разбира бизнеса,
разбира спорта и разбира как да се държи с хората. Както моят колега вече казах, Международната олимпийска федерация е основана от Пьер де Кубертен, така че се надяваме да продължим неговото наследство. И винаги съм много спокоен, когато идвам в България и конкретно в София, защото знам, че екипът в България е много добър, има много доброволци, които подкрепят събитието, така че е много хубаво, че федерацията е изключително добре подготвена. Да ви попитам сега, вие как имате ли подкрепата от Министерството? Как се оправяте в тази посока? Как работите? Казахте, Софийска община, получавате подкрепа от тях, но една такава федерация, как да държи? Имаме за една от двете купи тази година, имаме подкрепа, но за съжаление от 17-та година никаква подкрепа нямаме. А от 17-та година насам ние сме провели две световни купи, световно първенство сме провели. Единствено миналата година, 20-та година, нямахме мероприятие. Европейски първенства и така нататък. Как да ви кажа, аз затова казах преди малко, че Петобой е добре познат от татъка Кюстендил. България много-много не му се обръща внимание. Не знам защо. При положение, че имаме дори и успехи, не само, че провеждаме състезания, имаме успехи, имаме медал. Годината 18-те, бронзов медал при мъжете. Извинявам се много, ама имаше 5-6 медал общо за целия спорт в България. Следващата година имаме европейска и световна шампионка в по-модерен петобой. Не е само да провеждаме състезания, пак казвам, имаме успехи. Ние не можем да носиме по 20 медала, защото нямаме 20 дисциплини. Ние имаме един медал. Така че мисля, че добре си стоиме, добре се развиваме, да се надяваме пред по-добри времена, някой да почне да ни обръща малко повече внимание, защото колкото и да си говорим за ентусиазъм, за морал и така нататък, все пак съвременният спорт е свързан и с пари, с бюджет и е трудно да се организирате състезания и тренировъчен процес и така нататък и така нататък. Надяваме се, благодаря ви за този разговор. Надяваме се, че след този форум това ще бъде една допълнително запознаване, опознаване на младежите с този спорт, така че да имаме по-популярни имена и по-достойни представения на подобни световни форуми. Благодаря. Това беше от модерния петобой.